какво мълцинството в България очаква от партията, дето те са избрани? Правата. Правата да могат да приказват и да могат да учат турски в училищата. Това го няма. България е член на Европейския съюз и е страна, която това право, мълцинството, турското мълцинство не се познава на тях в България. Второто, няма работа. Няма работа за мълцинствата в България. Третото, икономиката. И жалко е, че град като Кърджали, дето беше много хубав град, сега е пустен, младите хора ги няма. И хората, които са млади, които живеят в този град, разговаряме, виждаме, че не искат да остават. И те също се търсят изход от града. И какво става след един момент? Града е изпустен и само всеки напуска. Всичко живо напуска. Всичко живо, който не вижда никакво бъдеще. Нито в държавата, нито в града. И това е много жалко, след като имаш партия, която ти си избрал и два пъти. И два пъти са имали шанс да са в управлението на държавата и това за мен е шанс, дето е изпуснат два пъти. Има и доказателство, че и отгромно на това има и доказателство, че същата партия, която да представлява мълцинствата, не само турските мълцинства, всичките мълцинства на тази държава, не е направила нищо, абсолютно нищо за мълцинствата. Оставете турските мълцинства. А какво изглежда, че тази партия само е активите на някои сили в държавата, дето не представляват нито мълцинствата, нито пък турските мълцинства в тази държава.